Отгоре не показва кой знае какво. Не, това е долната страна. Отгоре. Видиш ли? Обаче от долната страна. Тук е добре. Обаче тук видиш. Между първи и втори. А то малко е промит цилиндъра. Не е промит, вече няма вихони, но това е останеш така, виж, тук, а тук виж как беле е целия. А тук бе? Да бе, нещо не е, там е промито, се едно пара е в духава. То си е пара. Така е белото. Да, обаче нещо ми съмнява, че имам чувство, че сено има... Нали? Имам чувство, че блока... Да, това е шупла така. То му оттам да е влизал. Не спокава е. Тя, угасенето от двигател влезнало вода и точно цилиндъра е застанала е в това, е в това, това положение. И не събрало вода в сегмента. И спекал, разбираш? Ма така ли беше стана? Така ли беше стана? Откъде знам? За мен е това, тази шупла е... Не. А това почката. Обаче няма проби с нея. Бириш да вкарва тука това отдушникът. Той е само подгрев. Тук влиза и излиза, само подгрява. Не, ще подгрява старите. Да, подгрява как карбуратора едно време. Да, му отдушника, няма пробив. Е, няма, не е изгнил. Да. То това нали се сваля пластмаса? Да, бе, да. Ма тъкло малко тук от това и затова е събрал корозия. Подлизвала.